Здравейте, мили приятели, аз съм LSDK и продължаваме с разходката в Skyrim. Опътили сме се в момента към ето тази местност. Устенграф, за да разкрием каква е тази загадка с рога на Юрген Уиндколер, човека, който е имал най-силния глас към дракони. Така, нека продължим напред. Нямам май оръжие. Или ако имаме нищожно. А не, брадвата, взех я брадвата, да, взех брадвата. Така лекичко се спуска тука. Добре. Тука сме. И ето го и дракона. Еми, мисля, че всичко приключи. Бягаме. Много бягаме тука. Къде клекна, бе, приятелю? Къде клекна? Така. Добре, удари го. Удари го. О, луната е убийствена. Не гледай луната. Гледай дракона. Така, крием се зад преградата. И като спре да духа, се показваме. Ау, фак. Отарих ли го? Не се знае. Може ли да прочетем думата сега? Прочетахме думата и това най-вероятно ще е последното нещо, което ще прочетем. Добре, не е последното нещо. Къде е дракона? Ту. Не го ударих движение. Лошо. Така, къде си, приятелю? Крием се. Крием се. Крием се, че кръвта ме е много малко. Много малко. Не използвам правилното лечение. Мисля, че тук ще загина. Въпросът е дали има смисъл да продължавам или просто да рефрешна. Така, изтървавам го, всеки път го изтървавам. Въпросът е, че... Оу, фак! Той е огнен дракон и моя файер от магията нищо няма да му направя. Къде е дракона? Къде е дракона? Дракона ме интересува къде е. Някъде се развяват крила или не е крила. Ето го дракона. Криса, приятелю, Криса. Не. Няма повече маги. Нека се изликувам и пак ще го погнем. Къде си? Айде, чакам те. Най-вероятно е тука вече. Ето го. О, запали ме! Продължавам да стоя в тоя. Три. Две. Запаметяваме тука, може би беше грешка, но единственият изход вече е да убия дракона или да бягам бързо. Избяга, нали, нещастник? Може би не е правилното място за бой с дракона. Кри се. Дълго време ще отнеме. Странно е, че въобще не отчита, че го удрям. Ето, удари го в движение. Аре, бе, нещастник, къде се криеш? Оооо, бягай! Бягай! Къде?
ме стигна чак тъпия му огън. Стой там още малко. Добре, Critical Strike движение. Драконе. Къде си, драконе? Дали го ударих? Още не ми се вярва. Изчезна, нали? Изчезна, нещастника. 26 стрели. Не е на добре тая работа. Къде се скрива, мишка? Изчезна. Чакаме го. Фак! Бягай! Бягай! Къде си, бе, Изрут? Така. Така, крием се. Голяма битка ще бъде това, ако оцелея. Ако оцелея, е въпроса. Добре, така не е лесно. Стана горе! Не, не падай долу! Не падай долу! Добре, че в същото време се заздравих. Качваме ниво. Къде е тъпия дракон? Ето го. Бягай, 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 бягай! Бягай, бягай, бягай! Кю. Трябва ми по-ушене. Аз имам храна. Нека храната да видим какво ще направим с нея. Много зелки. Много моркови, 2 кила моркови че и нагоре. Това ще го пропуснем. Така. Фак! Затворен тук в дъното. Не можа да ми изгори. Добре. Тичаме. Тичаме. Къде си? Драконче, може да е късно вечер. Той е срано през деня. Оттам ли идваш? Къде си, бе? Нещастник. Изтървах го. Лошо! Фак, как ме гори. Как, къде е дракона? Удари ме лекичко, парна ме. Нищо не виждам от тези пламъци. Къде си, драконче? Драконче? Ето го дракона. Бягаме. Така, той сега още ще стои там. Добре. Удари го в движение. Супер. Ела пак тука. Ето го, дизерника. Къде паднах? Фак! Храна.
Много е странно как в един момент спираш и почваш да хапваш и оздравяваш. Къде си е нещастник? Не го виждам. Като ме запали, нищо не виждам. Стичай, бе! F5. Шет, близко е. Беше близко, със сигурност. Къде е? Не го виждам. Ето го, видя го. Още ще стреляш ли? Добре. Избегнахме и този удар. Нищо не виждам. Замъглено ми е. О, фак, още е долу. Може би стигам до положение, в което не може да лети. Крием се. Добре. Така, дали ще го оцеля? Добре. Идеално, стой така. На прицел си ме. Продължава си ми на прицел. И първия дракон. Първия дракон. Първия дракон, който победих. Нека да му съберем душата. Супер. Взимаме душата. Браво. И тая дума я прочетахме. Тук отзад имаше съндък. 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 Имаше съндък тук отзад. Ето го. Тук обикновено има интересни неща. Добре. Добре. Са интересни неща, да си вика, които трябва да продам в някой град. Нека да видим кой вик ще активираме. С този замразявам. Този ги карам да бягат. По-скоро е замразяването. Но в един момент и другото ще отворим. И отново забравих да си ползвам вика. Нека видим нещо друго за събиране има ли тук. Мисля, че не. Стрелички има. F5 предлагам. И продължаваме нататък. Гоним това. Да, това. Устен граф. Стига си натискал сега то контрол. Тази посока е устен граф. През тези високи скали, които ще слезем нежничко. Така че да не се убием. Така. Добре, браво.
ниска по-ниска коза. Оу! Това заболя. И сме долу. F5, защото тук долу имаше някакви гадове, си спомням. А тук има ледени тролове. Но още не е рано за тях. Пълнова там. Не е човек. Добре, било е просто рисунка в стената, окраска, така да се каже. Продължаваме да цепим направо. О, тук има и руда. Корундум. Да се надяваме, че те няма да ни бият. Но ако ни биеха до сега вече... Walk away. No. I am a former justiciar on important business that you are interfering with. We're making sure your emperor wasn't lying to his elven masters when he agreed the empire would give up false gods and foolish beliefs. Now go away. Безкруполно. Пряко пред ръвчетата. И още скалички. Добре, те някакси ще ги разминем. Някой се появи на хоризонта. Нека да видим кой. Спайдър. Толкова с паяка. Още някой има. Още паяци. Откъде стреляш, нещастник? Спряха паяците. Я видим какво ще намерим във вас. Отрови. Какво прави тази отрова? Всъщност. Уу, интересно. Така. Добре. Дали още странно му тази треска? Не е любопитно. Остен граф. Би трябвало да сме близко вече. Оу, на... Близко сме много. Чудно местенце. Някакси не ми се нрави. Там има ловна хижа. Остен граф. Пристигнахме ли? Няма повече. И добре дошли в Остен граф. О, фак. Голяма магия. Добре. Нямам оръжие. Не. Не обичам тези.
масло. Една да се взима маслото. Ли си изрода, бе? Дете ме ръга с тази камичка. Къде са другите? Няма. Той го съживи и го загубих. Така. Супер! Така, друго няма какво да вземем. Ландула не ми трябва. Еми, преклекнали сме. Така, нека да си наглася оръжието да ми е на едно. Това беше брадвата. Въобще не видях. Аха. Така. И 4. Добре. Но сега тръгваме с лука. И нека да започнем мисията ни в Устенграф. Се надяваме, че тук и левел ще вдигнем. Така. Някой го е набил тук. О, фак. Той е някакъв мега некромансър. Ей! Някакъв друг убих. Без да искам. Някакви хора убивам. О! Няма. No more. Знам ги аз вашето на умор. Добре. Супер. О, забляках момичето гол. Сори, кака. Мръсник съм си аз. Ще ме дрорги. Или бивши норги. Нордове. Така, светилища разни. Не ми трябва той империал пол. Кажи ни тук какво има. Всичко се взима. Просто мирен, не ми трябва. Така от там дойдох, значи продължаваме на там. О, ето пепел. Някой съм го снайперирал. Какъв е този звук? Странен. Нещо свет... чуролика, ма какво е, въобще не мога да си обясня. Нека видим картата. Ето къде трябва да отида. На втория етаж. Ето е тука. Не. О. А. О боже, аз мислих, че е една зала това.
струват доста пари. Това също много ще им помогне. Някак се бият тук. Уби го. Фак, дай да помогна на него. Поредният малумник дет сиди там и чака. На каква трудност играя? Експерт? Не, че ми е станало супер лесно. Боден малко. Оу, супер. Гарнет. F5. Яко битка е станала. Гигантски пръст. Какво направих? И аз не разбрах. Супер, зала пълна с делови. И всичките празни. Пък има съндъче. Това камър, железен, не ми трябва. Боен чук. Силвър ринг, добре. И явно тук ще се върна. Какво прави сега с този лук? Предпазливичко, както вече знаем. О, още един пръстен, добре. И отново този звук. Така. Така и така. Добре. Добре. Кое ниво не видях? Мисля, че има и значение. Potion of Health. Супер. Нека да видим тази магия. Така се вижда. Така се вижда. Дойдох. Не, тук отивам. Тук отивам. Много огромна зала. F5. Ето първият изход, който ще стане. Айде приближи се, момко. И ще полегне отново. О, фак. Умри. Умри.
Връщаме на 2. Някакви скелети се разрицат тука. Тях не мога да ги претърсвам още. Не от тука пътя, със сигурност. Не забравяйте quick save-овете. Много важно нещо. Много важно нещо. Така. Оу. Линк. Супер. И пресичаме моста. Проверяваме за скрити съкровища. Тум една глава в стената. Еми да влезем в дълбините на Устенграф. Напрегнато е. Единственото, за което съжалявам в момента, е, че не е нощ. Каква огромна зала. Най-вероятно ще имам поредния вик. И бой с много изроди. Факт, чул го от някъде. Чул го от някъде. Ето го идва. Ще дойдеш ли, гад мръсна? Имаш лук. Добре. Нека да видим. Как ме е чул? Някой друг дали има долу? Със сигурност. Огромно е. И е много красиво. Чуват се скребуцания. Но не ги виждам. Слезна по-ниско. И това е единственият вариант да разбера. Това болеше. Аха, ето как ме е видял. Добре, почти минах. Не можа да замахне. Каква зала? Да видим дали има някой в нея. Ето, веднага се показа някой. Ей, как го изтървах? Се върни ли? Няма. Явно ще трябва да го изненадам. От другия път. Така, вече не ме вижда и чува. Ето го. Ех, как го изтървах. Дигнахме левел. Дък. Елван.
душичка златна тя на батко. F, F. Добре. Две. Къде си гад мръсна? Бях там. Толкова му беше. Добре. Продължаваме с магията. Едно 60% повече, 25% за critical damage и това. А power shot то е 50. Това е много хубаво. Това е много добро. Какво ти кажа? Това е 50, а за тук иска 60. Нека правим... Не, нека да видим снийка как не е. 40 иска. Това е добро. Не. Така. 30% по-трудно ме чуват вече. Добре. Аз съм много доволен. F5. Кай не видяхме тук какво има. Още защавяне има. Не. Има. А кога беше с притичването, бе? Къде е притичването? Fifteen times with dagger. Е, това е много важен момент. И имам доста хляб до него. Много важен момент. Мисля, че до две нива ще го имам. Парички. И продължаваме напред. Къде сме? Има, да видим. Маса, столове. Нищо важно. Тук има път, някъде. Ето това може би. Не, не това. А може и това да е. Нека да потичкаме. Не, не е това. Може би този път си има предвид. Да, тук не съм бил. Така. Умри, гад мръсна. Влез си ти и умри там. Добре. Тук имаме заигравка. Добре, трябва да има и друг ключ за тук. Ето го. Промъкваме и влизаме в тази вълшебна зала.
Enchanter. Супер. Но аз се придържам към лекото облекло. Я да видим има ли нещо, което мога да дезенчайтма. Това не ме е вълнува за сега. Това само на пръстен мога да направя и аз съм си го сложил този пръстен. Това само на дрехи. Добре. Нищо не мога да направя по въпроса. Така че се връщаме към старото си занимание. Разръчкване на мини. А тук няма нищо най-вероятно там за да дълва залата. Не поне така си мисля. О, гарниче. Ууу! Някоя кралица си била. Приятел изпържа. Какво има? Нищо. Всичко ли изръчкахме тук? Добре. И сега най-вероятно ще се влеем в основния ръкав. Не. Не, ма да. Така. Тук е голямата зала. Вече. Къде влезем в голямата зала и да видим какво ще стане. Ето там един скелет, който щъка. Отиди да видиш какво става. А така, спри на едно място. О! Той ще си умре сам. Него е там още един щъка. В крака. Още има ли? Така, там имаше нещо, си спомням. Що не извика? Трябваше да извика. Добре. Сега чакаме тука. Още малко ще почакаме. За да видим там какво имаше. Добре. Ще клекна за всеки случай. Защото е напълно възможно да има някой гад мръсен, който да се налага да го убивам. И няма. Там го виждам джема. Няма го фиксирах. Ще го взема парички, колко тежа, не много, но бе доста си. Ако мен питаш, така. И не ми остава друго, освен да слезам долу. Добре, беше нежно. Нищо няма. Около този трон нищо няма. Мисля, тук вече мога да се придвижвам смело. Поне за сега.
знам, пропуснахме ги те елементи. Как това да се виждаше оттам? Продължаваме напред. Смело. Ето е и думата, която е виждам от тук. Въпросът е, докато стигна от там, дали няма да има някое друго приключение. Няма да се очудя да изскочат някои изроди гадни. Това отива надолу към думата. Нека да прескочим от другата страна и да видим там какво има. Тук един изрод, който дебни там. От раз. О, това беше много интересна игра с тези камъни. Мисля, че после ще се върна за тях. Не си я спомням точно. Но това, което си спомням, е, че ми отне много време, докато ги мина. После ще ги мисля те неща. Сега нека отидем за думата. Не вървим преклекнали. Деца вика. Всякакви изроди изкачат те места. Добре, тихичко. Пред думата сме, кажи речи. Никой няма. Добре. Чудно. Тук някой съндъче не може да няма. Не, това ме връща към тунела. О! То било плитко, е. Ама не. Различни неща са. Явно оттам трябва да мина. Не. Така. Да. Точно оттам трябва да мина. И трябва да разбера как се прави тази игравка. Свършим въздуха на младежа. Ах, за малко да мина. Добре, разбрахме какъв е смисъл. Ах, изтървах го.
F5. Готови. Хайде. Не зацелих вратата. Това не е възможно. Да не мога да оцеля вратата. Имаше някаква врътка. Но каква беше тя? Да не вземе да ме заключи вътре. Между решетките. Не, не мога да мина. Защо? Ето не ме пуска да мина. Мога да си обясня каква беше идеята тук. На те глупави камъни. Сигурно имаше... Ето минах. Минах. Просто е трябвало да викам и да гледам отстрани. Където трябва ли съм? Не. А точно където трябва съм. Почти там съм. Те да се каже. F5. Може би в неправилния момент. Защото чух някоя руина да се отваря. Оу, фак! Живо ли е това? Не. Но пък насякъде има горелки. Фак, не го убих. Това е странно. Отидете там. Не нацелих място, където иска да отида. О, фак! Ева, ева. Защо? За този паяк няма огън. Добре. Умри! Не умря. Не знам, защо не пинах кръв през това време. Много глупо от моя страна. Къде съм? А, да.
Лекичко ме парна. Къде си ти, бе, неблагодарник? Някъде горе. Ето го къде му виждам крачето. Фак, удари го. Така, клякаме тука. Леко горящи. Идваш ли, нещастник? Ето го. Бягай. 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 Кю. Ще дойдоха. Заобиколен съм от паяци. Май, не. Гадове мръсни. Къде си, гад мръсна? Нещастна. Нямате. Емпти. Нищо не виждам. Сега вече виждам. Това място по никакъв начин не ми говори, че ще стане нещо хубаво. Тая решетка дали ще се затвори зад себе си? Драгонбор, трябва да говоря с тебе спешно. Ще срещнем в найми си стая в големия спящия гигант в Riverwood и ще се срещнем там, приятел. Добре. Чудно. Тук нещо за батко. О, урничка. Само това ли? Няма някакви мега бонуси, ебани лък. Ебани, така не мога да сети какво е ебани. Ако не се лъжа, е слонова кост. Но... Не мога да сети в момента. Това какво е? Водица. Така. Да сме сигурни. За какво играем и че тая игра? Да не претърсваме руини. F5.
Интересно. Мога да пробвам лъка да си го направя такъв. Някакси не ми се иска. Да, що не? Стрелям ги с лъка и те бягат. Не, те не бягат тука. Те... Я да видим дали ще стане. Имаме джемове. Къде ли отиде у нас зала? Не е тука. Нали? С Arcane Magic-а. Дали мога да открия? Или тя е някъде дълбоко под земята? Хм. Се излиза. Остана. Стъпах на нещо. Къде ли е тази зала? Как диша? О! Това не съм го видял. Добре, че го ритнах. Беше тук някъде. Не, че ми е супер важно. Не, не е тук със сигурност. Дълбините на Устен граф. О, нямам търпение да отида при дорфове. Те какви градове имат подземни. Дуорвинг. Някакви джуджета са това. Той имам кръв по камерата. Така. Може ли някакви бонуси, които не съм видял? Те стрели не ме вълнуват, особено. Тотално се загубих. Вече. Няма значение. А може би тука беше енчайнта. Ето го е там горе. Не. Ало! Къде сте го скрили, бе? Става моята памет. За нищо не става. Хайде да си ходим. Ти е толкова. Направихме каквото можахме. И така, мили приятели, тук ще приключим с този епизод и в следващия ще се отправим към мисията за Меридиан Бийкъм. Меридиас Бийкъм. Но, за това следващия епизод. Довиждане и всичко най-хубаво и ще се видим след малко.